Изхвърляте тези фалшиви, стари слънчеви очила, висящи на врата ви. Изпращам ви истински чифт. Те не са дефектни. Качеството е същото като на слънчевите очила за 7 или 8 хиляди юана, които виждате в магазините. Нося ви истински висок клас качество. Премиум поляризирани слънчеви очила за употреба на открито, тайната им никога да не се тревожат за пътно-транспортни происшествия по време на шофиране е, че колите им винаги са оборудвани с високотехнологични интелигентни очила, които автоматично регулират цвета си според светлината. Не се заблуждавайте от семплия им външен вид, те могат да ви спасят живота в критичен момент, носейки тези интелигентни фотохромни очила, те автоматично регулират цвета на лещите само за 0,1 секунди. Можете да използвате тези дневни и нощни поляризирани лещи, когато се сблъскате с дълги светлини, докато шофирате през нощта. През нощта те ефективно предотвратяват от блясъците на фаровете и подобряват зрителната яснота. През деня носенето им на ярката слънчева светлина омекотява и избистря зрението ви, елиминирайки умората на очите по време на шофиране. Те ефективно предпазват от UV лъчи и филтрират досадните отблясъци. Не забравяйте да ги носите, когато излизате, лещите на тази марка са наистина изключително гладки. Шофирайки по слънчеви планински пътища, носенето на тези лещи ми позволява да виждам ясно всеки детайл, което прави шофирането по-безопасно, висококачествена изработка по поръчка, всеки детайл отразява професионално качество. Внимателно подбраните първокласни фотохромни лещи осигуряват ясно, но меко зрение дори при най-силната слънчева светлина. Никога повече няма да се налага да се притеснявате за дългите светлини, докато шофирате, независимо дали шофирате на дълги разстояния, отивате на срещи или пазарувате, те пасват перфектно. Можете да ги носите от 7 до 8 години без никакви проблеми. Ние сме оригиналният производител на очила и днес ви предлагаме специална цена за тези, които искат да бъдат перфектният стилен мъж. Кликнете върху връзката под видеото, за да поръчате сега.